Има три неща, без които светът не може да съществува. Това са земята, въздухът и водата. Водата е сила, на която се крепи животът. Затова и хората отдават своята почит към нея на 22 март, Световния ден на водата. Идеята се родила през 1992 година по време на конференция на околната среда и развитието, проведена в Рио де Жанейро. Тогава се решава всяка година една от агенциите на ООН, занимаващи се с проблемите на водата, да поеме инициативата да организира и координира международни дейности на Световния ден на водата. Основната цел е да се привлече вниманието на повече от 1 милиард души по света, които нямат достъп до чиста и безопасна питейна вода. За щастие, в Ловеч няма подобни проблеми. Жителите на областния град пият една от най-чистите води в страната, а само преди малко повече от месец беше решен и проблема с чистотата на водите на река Осъм край Ловеч. Заработи пречиствателната станция за отпадни води. Пречиствателна станция за отпадъчни води Ловеч е проектирана да пречиства отпадъчни води от смесен тип, т.е. битови и промишлени отпадъчни води. Максималният дебит при сухо време е 2500 кубически метра, а при дъждовно 3432 кубически метра. Пречиствателната станция за отпадни води е модерно съоръжение, отговарящо на всички съвременни европейски изисквания. Проектът, по който е изградена пречиствателната станция, се финансира от Европейския съюз по програма ИСПА. Общата стойност на съоръжението, разположено на площ от 33 декара, е 18 милиона 777 хиляди 351 лева, като 75% от средствата са дадени от Европейския съюз, а останалите 25% са дадени от българското правителство. Първата копка беше официално направена на 1 юли 2008 година, а пречиствателната станция заработи на 1 февруари 2010 година. Тогава тя беше предадена за стопанисване на ВиК Ловеч от общината, която от своя страна пък я получи от Министерството на околната среда и водите. Цените на услугата пречистване на отпадъчни води от пречиствателната станция за отпадни води Ловеч, определени с решение номер С9 от 25 февруари 2010 година, Държавната комисия за енергийно и водно регулиране в сила от 1 март 2010 година са както следва. За битови и приравнени към тях обществени, търговски и други потребители 40 стотинки на кубичен метър без ДДС. За промишлени и други стопански потребители степен на замърсяване първа, биологична потребност от кислород на петия ден до 200 мг на кубичен дециметър, 48 стотинки на кубичен метър без ДДС. Степен на замърсяване 2 при биологична потребност от кислород на петия ден от 200 до 600 мг на кубичен дециметър, 79 стотинки на кубичен метър без ДДС и степен на замърсяване 3 при биологична потребност от кислород на петия ден от 600 до 1000 мг на кубичен дециметър е 1 лев и 19 стотинки на кубичен метър без ДДС. Пречиствателната станция е изградена така, че да може да обработва отпадните води, постъпили от Ловеч, в съответствие с нормативните показатели, като се използва стандартния метод за активиране на утайката, който отстранява въглерода и азота. Предвидено е да обслужва 51 400 жители на Ловеч с капацитет 85 700 еквивалент жители. Дневният дебит е 15 893 кубика, а средният дебит при ниско ниво е 662 кубически метра на час. Към настоящия момент в съоръжението постъпват средно 12 400 кубически метра в денонощие и пречиствателната станция работи с под 1/3 от проектирания си капацитет. Преди съоръжението за третиране на водата в пречиствателната станция е монтирана преливна камера, свързана с входната помпена станция. Главният колектор за отпадни води на Ловеч е свързан с тази камера с канализационна тръба. Съоръженията за физическо третиране поемат максимален дебит от общо 3432 кубически метра в час. В помпената станция са монтирани 3 потопяеми центробежни помпи. При средни и ниски нива на водата работи само едната помпа. Ако нивото се повиши, автоматично се включва втората. Третата се задейства автоматично в зависимост от количеството вода, което се отчита от ултразвуков сензор.
За да се премахнат едрите отпадъци от водата и да не се повредят помпите, се използват груби решетки. Те са с пропускливост 3432 кубически метра в час и са снабдени с един лентов колектор за изхвърляне на отпадъците. Грубите решетки се управляват автоматично в зависимост от сигналите, получавани от ултразвуковия сензор. След това водата преминава през финни решетки. Те са поставени с цел отстраняване на по-малките отпадъци, както и предпазване на инструментите и оборудването на изхода. Фините решетки също се управляват автоматично на база сигналите на ултразвуковия сензор. В пречиствателната станция е изграден специален резервоар за дъждовна вода, а вътре е изграден преливник, който зауства дъждовната вода към река Осъм. В резервоара са монтирани потопяеми струйни аератори, които хомогенизират сместа и предотвратяват утаяването на твърди вещества на дъното. Осигурени са 2 потопяеми помпи, които прехвърлят водата от резервоара към пясъкозадържателя. За да бъдат отстранени от водата мазнините и пясъка, в съоръжението е изграден пясъко-маслозадържател с общ канал за пясъка и помпи за източване на мазнините. Пясъкът се изпомпва към общия канал за пясък и се транспортира от специални помпени групи към класификатора за пясък. Обезводненият пясък пък отива в специално направени за него резервоари. Пясъкоуловителят е с специални скосени стени, за да може ефективно да сепарира по-тежките минерални вещества и да отстранява големите и леки вещества, които остават във водата. През каналите за отстраняване на пясъка преминават маслозадържателните канали. Събраните мазнини се изпомпват към роторния филтър и контейнера от помпи за мръсна пяна. Роторният филтър се намира в близост до маслозадържателния канал на пясъкозадържателя. На дъното на всеки пясъкозадържателен канал е монтирана система за аериране. На изхода на канала е поставен автоматичен рекордер, чрез който се измерва дебита на водата от канализацията. Процесът за вземане на проби от водата е автоматизиран. Проводимостта, pH и температурата на входящия воден поток се измерват от специални аналайзери. Тук приключва и процесът на механичното прочистване на водата и започва биологичното третиране. Процесът на биологичното третиране започва в камера за разпределяне на входящия воден поток и вторичната аерирана утайка. Тя служи за балансиране на съотношението между нутриенти и микроорганизми на входа, както и за да осигури еднакво хидравлично сепариране на всеки биобасейн. За да се избегне седиментация на утайката, са монтирани 2 потопяеми бъркалки, които работят непрекъснато. Биологичното стъпало е изградено така, че при него се отстраняват въглерода и азота чрез едновременна денитрификация в паралелно работещи басейни. С цел осигуряване на необходимия за процеса кислород, съоръженията са снабдени с системи за финно аериране с балончета, система за разпределяне на въздуха и въздуходувки за биологичното стъпало. Всеки биобасейн се наблюдава от командната зала. Оттам се следи количеството на субсендираните твърди вещества в смесената утайка, температурата, pH, измерва се азота. Въздуходувките са проектирани за пречистване на необработена отпадна вода с нормално съдържание на замърсители и без наличие на повърхностно активни вещества. Близо до биобасейните са изградени 3 бетонни утаителя с скрепени механизми за премахване на утайката и мръсната пяна. Водата постъпва в утаителя гравитачно. Сместа от активираната утайка и вода навлиза в централния корпус чрез монтиран вътре сифон. Пречистената вода се излива в стоманен канал за заустване. Утайката се изгребва от утаечна фуния и преминава в помпената станция. Утайковият пласт се измерва с турбидиметър. Мръсната пяна се изгребва и събира в колекторни камери. В пречиствателната станция е изградена помпена станция за рециклирана утайка. Тя служи за изпомпване на вторичната утайка към биобасейните, а на излишната към утайкоуплътнителя. Преди изливането на пречистените води в река Осъм, те могат да бъдат дезинфектирани. Дезинфекция се прави в аварийни ситуации, когато е необходимо унищожаването на бактерии, появили се във водна среда.
Дебитът на изходящата третирана отточна вода се измерва с помощта на разходомер, който се намира на изхода на дебитомерния канал. Утайката, която остава след пречистването на отпадните води на Ловеч, също се подлага на специална обработка. Причината е, че тя съдържа микроорганизми, които се размножават и количеството й се увеличава. Уплътняването на излишната утайка се осъществява в специален утайкоуплътнител. Уплътнената утайка се събира в утаечна фуния в първичния уплътнител. След това тя се транспортира до аеробен смилател, а мръсната вода се връща за пречистване. Целта на аеробното смилане е да се разрушат разградимите органични компоненти чрез аеробни и биологични механизми. Смляната утайка попада във вторичен уплътнител. Там тя се доуплътнява в разстояние на един ден до постигане на 4% сухо вещество в нея. След приключване на процеса се транспортира към резервоара за съхраняване на утайка. Неговият капацитет е изчислен така, че утайката се съхранява минимум 35 часа. В пречиствателната станция за отпадни води в Ловеч функционира и механична система за обезводняване на утайката. Тя се състои от дезинтегратори за вграждане в линия, захранващи помпи за обезводняване на утайка, система за приготвяне на полиелектролит, дозиращи помпи, статични бъркалки за разтваряне на полиелектролита и размесване с утайката, утайкова центрофуга и конвейер за пренасене на обезводнената утайка. Целта на този вид обработка е концентрацията на сухо вещество в аеробно смляната утайка да достигне 25%. След това утайката се складира на открито до извозването и в депото за твърди битови отпадъци. Основната дейност в пречиствателната станция за отпадни води в Ловеч се извършва от команден център. На специални монитори денонощно се следи процеса, което е гаранция за качество и сигурност, че във водите на река Осъм се връща пречистена вода, от която 24 часа в денонощието се вземат проби и извършват лабораторни анализи за заустваната вода. В административната сграда на пречиствателната станция се намират и офисите на управлението, оперативния, техническия и административния персонал. В сградата е разположена и лаборатория, в която се извършват необходимите за процеса на пречистване, анализи и замервания. Предстои обособяване на лабораторията в отделен лабораторно-изпитвателен комплекс, самостоятелна и независима структурна единица към ВиК АД Ловеч и неговото сертифициране по изискванията на БДС НИСО ЕС 17025. Животът на човечеството зависи от водните ресурси, следователно опазването им от замърсяване е отговорност на всеки. Тази отговорност не може да бъде оставена само и единствено на държавните власти. Всички сектори, публични и частни, следва да предприемат подходящи и адекватни действия за предотвратяване на замърсяването.